Има ги тези апартаменти в София. Много са уютни и шармантни в полите на Витоша. Имат очарованието на една къща. Все едно сме в Прованса. Така и решихме да създадем стилистиката на апартамента в стил Прованс. Заповядайте да ви покажа дневната. Тук преобладават дървото, истинското дърво, тапицираните меки кресла Артур създават един изключителен уют. Дъбовите плотове, както на прекрасния остров, така и на масата, са от изцяло масивна дървесина. По-големите сърцевини, така наречените чепове, издълбаваме и запълваме с метал. Едноредова кухня, която наистина е много удобна. Аз предпочитам винаги, където позволява пространството, препоръчвам едноредова кухня с остров, макар и да не е чак толкова голям. От ергономична гледна точка това е най-оптималното разпределение. Горните шкафове образуват една много красива композиция, заедно с малките филигранни чекмедженца, които се изваждат. Тук са поставени правките. Много красива композиция, която е един много силен акцент над мивката с огромни корита. За миене на големи съдове, когато домакинята пече пуйки, агнешки и така нататък в тази прекрасна форма. Цветовете са бяло, състарено, пречупено бяло, не съвсем бяло, отиващо към екрю, с прожулване. Нашия специалитет прожулване по ръбчетата. По този начин се показва отдолу истинската дървесина. Керамичните дръжки са едни допълнителни, много красиви бижута, пасващи с гамата и на плочките, и на тапицерите наоколо. Нашият специалитет е да вкарваме винаги цвят в жилищата. И аз сега да видим тук какво скривалище има. Много важно скривалище. Тук в тази модул събрахме цялата безценна колекция от вина, бели, червени, пенливи. Хоп, някой не вижда. Защо избра точно нас? Просто вие ме вдъхновихте, като видях мебелите при Кирчо, които сте създали. Всъщност това е истината, нали? Аз в тях, като съм ходила на гости, страшно много ми е уютно, много ми се дава настроение цветовете, нищо че аз наблегнах повече на бялото. Разкошно. Изключително удобните Артемида, серия Артемида. Джоел и 3-местен диван. Просто след работния ден. Няма по-хубаво нещо от това. А това е шкафа. Дъб. Весалният пясъчен цвят и, разбира се, много силен акцент. Това уникално синьо-зелен. Това е витрина, шкаф-витрина Орфей, бестселър за нас от над 12 години, от най-продаваните ни модели. То е съчетание между 3 нюанса,
бялото с старено с прожуване, дъб и отново универсалният цвят санд, който пасва почти на всички други финиши и на съществуващи обзавеждания. Заповядайте в стаята на малката принцеса, най-малката от трите дечица. Това е тоалетката, принцеската тоалетка, разбира се, с огледало, както се пише, стола, гамите са, разбира се, пепел от роза, бяло. Тук отиваме към една много функционална пейка. Хем може да си посяда малката, хем отдолу са събрани в две кошници нейните играчки. Гардеробът е трикрилен с една част, която е с две врати с рафтове, а другата част е за роклите и за яките. Освен гардероба, имаме и един модул с етажерки, отворени рафтове и вече джерки. Тук се намират и 11-те универсални семейни правила. Спазвайте обещанията си, смейте се на глас, опитвайте нови неща, давайте всичко от себе си, казвайте обичам те, гордейте се с това, което сте, казвайте истината, не хленчете, казвайте моля и благодаря, бъдете любезни и помнете, някой ви обича. Гледайте в стаята на момчето. Момчешка юношеска стая. Това е един гардероб, който е много интересен, защото съчетава няколко финиша. Естествената дървесина представлява бял бор с изваден грапавичен, много хубав. Това е един нюанс, който е земен, пясъчен нюанс и рамката е от графит. Така че тук показваме, читаме три финиша. Много хубава младежка, модерна стая, съвременна и въпреки това присъствие на естествена дървесина, без да бъде натрапчива. Оптимално усвояване на пространството имаме тук с леглото, което наистина сантиметрите, тук съборихме за всеки сантиметър, за да може да влезе едно легло с матрак 120, широк на 190. След това веднага след него последва гардероба, малка тип секцийка, от нея произлиза работното пространство, работният кът с едно чекмедже, на което челата са отново изработени от дървесина. Намираме се в стаята на каката. Тук гардероба, трикрилният гардероб. Финишите са бяло с терено, с масивна дървесина, която е байцана. Един любим нюанс, нюанса бела каса. Той е една много комплексна много комплексен микс от сиво, синкаво, има и леко зелено. Много комплексен, много красив, много лек и красив цвят. Красивата етажерка тук. Много чекмедженцата се вадят. Се намират лесно всякакви аксесуарчета.
Добре дошли в Дрешника, пространството за съхранение на всички красиви рокли на стели. С безброй чекмеджета, органайзери за очила, колани, още много хубави сувенири. Това е нашето легло, модел Бохемия, което изработваме с тапицирана табла. То е много красив, елегантен дизайн, леко трапецовидно. Серията е много приятна на допир. Нощните шкафчета са съчетание от дървесина и челата на чекмеджетата обличаме понякога в плат за повече уют. И в завършек към спалнята имаме тази сайдборд, конзола с чекмеджета. Много същите финиши, дървесината и с тапицираните чекмеджета и едно огледалце към тях. Банята, разкошно огледало, мивката, месителя, малката баня всъщност за трите дечица. Тук шкафовете са наша изработка. Изработени са отново от плотовете са от дъб, металото е от дъб, шкафа е от липа в универсалният цвят санд. Чекмеджета. Вратите на Казарт изработваме също интериорните врати. Те са изцяло от дървесина, цяло това е липа, която боядисваме в цвят съответен на всичките други цветове, които са в мебелите. Това е наше голямо предимство, че напасваме всички финиши и всичките завършици